Знаете ли, че Истанбул, известен в миналото като Цариград, Константинопол и Византион, всъщност носи гръцко име? Името Истанбул идва от гръцкия израз към града. Анкара, столицата на Турция, също има гръцки корени. Градът е основан с името Анкира, което означава котва, Кайсери, Измир, коня. Всички те имат гръцки произход. Дори Анталия, основана от Аталдрои, носи гръцко име. Кайсери идва от гръцкото име Кайсерея, в чест на Цезар Август. Измир е познат като Смирни в гръцката история. Коня произлиза от гръцкото иконя. Маниса е свързана с древния полис Магнеса. Бруса или Бурса е основан като Пруса от цар Пруси. Анталия е основана от Атал II и носи гръцко име. Историята на тези градове е толкова богата и интересна. Кой от тези факти ви изненада най-много?